Нека носи ми още срама по челото, синела от бича, следи от теглото. Нека спомен люти и от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни. Нека беласи са стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека таз свобода да ни бъде дар, нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди. И в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кат легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът ти, но клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури. Рояк след рояк. Сюлейман безумни и сочи върха пак и вика: „Търчете! Тамо сараите!“ И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с друг вик: „Ура!“ И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой сам гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат българи, орловци. Кат лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жажда, ни жега, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, кът шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна горломно: „Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори!“ При тез думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират кънари тогас, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, тоя връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъня и дърве изчезнаха там. „Грабвайте телата!“ Някой се изкряска и трупове мъртви хвъркнаха завчаска, кът демони черни над черни рояк, катурят, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели в едно да се бият живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик.
Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес još Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.